кажи ми го. Майко, да не чуват. Седе, мама, ще кажем да се маха Тополов, Николай Василев. Няма да изброяваш имена, че сме в предизборна агитация. Кажи ми, за какво гласуваш днес? Какво искаш да се промени? Е, мога добре, знаете. Няма да... Кажи, да. Не. Е, на... Кажи, не. Кажи, улица, искам, Щот, ама, кога ти кажем, не съм забутан, с около 31 живее. Таш трети. Кърката ми виж какво става, защото лавката ми, гараша ми, заведения фана, от собственник писто всички знаят. И имаше крави, продаде, остиш. Кажи ми, за каква промяна искаш да се гласува? Седем. Бе, не седем, това е предизборна агитация. Спри се и ми кажи, бе, чужна. И искам да се гласувам за чисти улици. Чисти улици, фикрет се пече за избрая за номер. Чакайде, 12 милиард пари яла виж нашата сокола. А до зад боклък хвърлят. А пред генеко става, копае него, взима първи проститутката, апартамент, това на никой не гледи. Човек ето Козмов, Мехмет Асан, Октай, дори ги те всички боклук. И що измене? Яшар Исмаил Ахмедов траба. Не е да бъде Асанов, Асана, жената моя Лели. Колко деца и внуци имаш ти? Аз 6 момче на момиче. Кой ги храни? А? Кой ги храни? Женен, малка еми, Тодор Живков името. Твоята търговия е ръб... Моята три... Чакай, на кой е Тодор Живков името? Малка, на Герги, това Тошкото. Тодор Живков името, най-малка еми, си не е всички знае. Е, ти комунистка ли си? Ето, не е малък, ма. 371 набор. Защо го кръсти Тодор Живков? Какво, кой, дали името зима, не е зима, верата, всички български. Мена не го турна кошерката. Какво работи Тодор Живков? Пан на третия етаж, пенсионист.